Здравейте, ученици! Днешният урок е на тема изваждане на рационални числа. Запишете си заглавието на урока. Знаем как се намира разликата на две числа А и Б, когато те са положителни и числото А е по-голямо или равно от числото Б. Днес ще се научим как да намираме разлика, когато умалителят е отрицателно число или е по-голям от умаляемото. Погледнете тази разлика. 5 минус 3 е равно на 2. Какво следва от нея? От това, че 5 минус 3 е равно на 2, следва, че 2 плюс 3 е равно на 5. И също така, от сбора 2 плюс 3 равно на 5, следва разликата 5 минус 3 равно на 2. Тоест, действието изваждане можем да го представим като действието събиране. Нека да видим дали това се случва и при рационалните числа, дали важи и при рационалните числа. 3 е по-малко от 5. Можем да намерим разликата на 3 минус 5. Множеството на рационалните числа също важи това, че действието изваждане може да се сведе до действието събиране, а ние вече знаем как се събират рационални числа, затова ще можем да извадим такива рационални числа. Нека да се запишем правилото за изваждане на рационални числа. Разликата на две рационални числа се намира, като съберем умаляемото с противоположното число на умалителя. Ето разликата се намира, като съберем умаляемото с противоположното число на умалителя. Умалителя е числото b, неговото противоположно е числото минус b. И действието изваждане винаги е възможно в множеството на рационалните числа. Запишете си това правило, да преминем към първа задача. Задача първа се иска да запишем като сбор и да пресметнем. Първият пример е плюс 7. Искаме да намерим разликата на числата плюс 7 и плюс 2. Как ще ги представим като сбор? Записваме числото плюс 7 плюс противоположното на плюс 2, което е минус 2. Това са числа с различни знаци. От модула на по-голямото изваждаме модула на по-малкото. 7 минус 2 получаваме плюс 5. И записваме знака на това число, от което вадим. От точка Б, от плюс 20, искаме да извадим минус 5. Отново представяме разликата като сбор. Кое е противоположното на числото минус 5? Числото плюс 5. И сега вече събираме две числа с еднакви знаци. Приписваме знака отпред и събираме модулите на числата. 20 плюс 5 е 25. Всъщност беше втория пример на подточка Б. И аз отидох на първи пример на Б. Добре, сега ще решим втори пример на подточка А, тук в дясно. От числото плюс 2 искаме да извадим числото плюс 7. Отново приписваме си числото плюс 2 и към него прибавяме противоположното на плюс 7, което е минус 7.
Сега имаме да съберем две числа с противоположни знаци. Модулът на 7 е по-голям, на минус 7 е по-голям от модулът на плюс 2. Това означава, че ще получим число с отрицателен знак и от модула на минус 7 ще извадим модула на плюс 2, който е 7 минус 2 равно на 5. Тук ще запишем втория пример на подточка Б. Така, отново ще представим разликата като сбор. Към числото плюс 10 прибавяме противоположното число на минус 16, което е числото плюс 16. Сбор на две числа и двете числа са с положителен знак. Приписваме знака и събираме модулите на числата. 10 плюс 16 е равно на 26. Приписваме първото примерче на подточка В. Искаме да намерим разликата на числата минус 4 и плюс 5. Затова към минус 4 прибавяме противоположното число на числото плюс 5, което е минус 5. Сега искаме да съберем две числа с еднакви знаци. Приписваме отрицателния знак и събираме модулите на числата минус 4 и минус 5. 4 плюс 5 е равно на 9. Втория пример. Искаме да намерим разликата на минус 8 и плюс 3. Към минус 8 ще прибавим противоположното число на плюс 3, което е минус 3. Тук събираме числа с еднакви знаци, отрицателни. Приписваме минус 8 плюс 3 е равно на 11. От точка Г. Искаме да намерим разликата на минус 12 и минус 4. Приписваме числото минус 12 и към него прибавяме противоположното на числото минус 4, което е плюс 4. Тук имаме да направим сбор на числа с противоположни знаци. Модулът на минус 12 е по-голям от модулът на плюс 4. Това означава, че числото ще бъде отрицателно. 12 вадим 4 и получаваме 8. И последният пример. Разликата на минус 4 и минус 12. Как ще получим, като към минус 4 прибавим противоположното на минус 12, което е плюс 12. И сега ще съберем две числа с различни знаци. Плюс 12 с по-голям модул, полученото число ще е положително. 12 минус 4 е равно на 8. Задача втора. Запишете като сбор и пресметнете. Приписваме си първия пример. Така, отново приписваме първото число и към него прибавяме противоположното число на числото минус 5. Това е числото минус 0,5, това е числото плюс 0,5. Сравняваме двете числа. Всъщност те две са с един и същи знак, така че няма да ги сравняваме, а ще получим отново число със същия знак, като съберем техните модули
2,5 и 0,5. 2,5 плюс 0,5 е равно на 3. Получихме числото плюс 3. От точка Б искаме да намерим разликата на 12,1 трета и плюс 2,1 трета. Отново приписваме първото число и към него прибавяме противоположното на числото плюс 2,1 трета, което минус 2,1 трета. След което сравняваме, тъй като числата са с различни знаци, вече ги сравняваме модулите им. Модулът на числото плюс 12,1 трета е по-голям от модулът на числото минус 2,1 трета. Това означава, че полученото число ще бъде с положителен знак. Знаете как работим рационално с смесени числа. Първо проверяваме дали са с един и същи знаменател дробните части. Те в случая са от цялата част на едното число. Вадим цялата част на другото. 12 минус 2 е равно на 10. Сега ще извадим и дробните части. 1 трета минус 1 трета е равно на колко? Равно е на 0. Значи няма да има дробна част. По точка В. Разликата на минус 17,8 и плюс 6,2. Приписваме първото число и към него прибавяме противоположното на числото плюс 6,2, което е минус 6,2. Двете числа са отрицателни. Затова сборен също ще бъде отрицателно число. 8 и 2, 10, 0 и 1, 0. 6, 7, 13, 1, 0, 14, 4, 1, 0, 1 и 1, 2. Получихме числото минус 24. Приписваме си числата, приписваме си примера от подточка Г. Какво имаме тук? Имаме разлика, която трябва да преобразуваме в сбор. Прибавяме противоположното число на минус 1,2 трети, което е плюс 1,2 трети. Така, двете числа с различни знаци. Сравняваме техните модули. Модулът на минус 3,2 трети е по-голям на модулът на 1,2 трети, което означава, че числото ще бъде, полученото число ще бъде отрицателно. Целите части поглеждаме. 3 минус 1 е равно на 2. И след това дробните части 2 трети минус 2 трети е равно на 0. Затова резултатът е цялото число минус 2. След това ще решим трета задача след урока. Условията е следното. Запишете и пресметнете разликата. Умаляемото е минус 2,3. Умалителят е плюс 8. Умаляемото е минус 2,3. И от него искаме да извадим числото плюс 8. Разбрахме, че това правим като към умаляемото прибавим противоположното на умалителя. Двете числа са с еднакви знаци, значи полученото число и то ще бъде отрицателно. 8 плюс 2,3 е равно на 10,3. Полученото число е минус 10,3.
Хайде да направим още няколко примера. 5 минус числото минус 7. Към 5 прибавяме противоположното на минус 7, което е плюс 7. И получаваме плюс 12. Знаете, че можем да изпуснем плюса пред положително число. Минус 5 минус 5. Приписваме си първото число, към него прибавяме противоположното на минус 5, което е плюс 5. Минус 5 плюс 5 е равно на 0. Сбора на две противоположни числа е 0. Третия пример, към 0 ще трябва да прибавим противоположното на минус 4, което е плюс 4. 0 плюс 4 е плюс 4 до 4. И в пример Г към минус 8 15, от минус 8 15 искаме да извадим минус 8 трети. Тоест към минус 8 15 прибавяме противоположното на минус 8 трети, което е плюс 8 трети. Превеждаме числата под общ знаменател. Записваме си допълнителните множители. Минус 8 15 плюс 5 по 8 40, 5 по 3 15. Така, това са числа с противоположни знаци. Сравняваме модулите на числителите. Вече сме превели под общ знаменател. Модул от 40 е по-голям от модул от минус 8. Значи от 40 трябва да извадим 8 в числител и да получим положително число. 40 минус 8 е 32. 15. Това е за днес. Желая ви приятен ден!